3 май 2005 петък, 24-та година. Къде отиваме? Отиваме в Елчето. Затваряйте си вратите. Е, пак се напълни склада. Има бизнес за нашите компании. Отключвате се и тръгвате да атакувате. И вчера ги оставих on hand. Те са за износ. И те ги обработват сега. Мерки, теглилки. Подготвят ги за документи за самолет, защото те излитат. Ето херингата къде се мутае. Като муха без глава и хосето. А хосето марширува, защото той е на летището и ходи като все едно е на почивка с къси гъщи. И от тук да видите какво става с Ахмед. И така, по 20-ката отивам на запад. 20-ката знаете за какво става. Какъв просвет има този мост надлез. Той е голяма. Приключвам, защото се обажда началника на Каруа. Сега тък му излезех от 20-та на 25-та State Road и отивам в West Dundee. И тук някъде, може би в тия къщички живее Джо Босио. Той е тук от това село, Елчин. Та State Road се движи от източната страна на реката Fox River. На Fox. Лисичата река.
и през цялото време вървиш горе до 90-ката, оттам пресичаш Хигинс и оттам отидеш на 60-ката, но пресичаш Алгонквин Роуд. Тук е така, теснотинка. Два пък днеска е петък, ние не бързаме, плащат на 1:30. Сега тук вероятно като натваря и директно отивам в даунтаун на Guardian. Те обикновено от TLX Industries караме директно. Аз ден. В Чикаго, на North Branch River. Тук е училището на местното население. Може би и Джо Босио тук е ходил на училище. Вижте като дърветата се разлистиха и стана всичко зелено, колко е красиво. Ето както си карате по 25-тицата и пристигате къде? От източната страна на моста на Fox River. Аз обаче продължавам още на север. По 25 State Road. Ау, не, много ми се спие. Днеска се забравих якито. Да не забравях храната. Това е. Забравих якето. А, така е, ама нищо, поне имаме храна. Сега тук ще видите 90-ката, минаваме над нея. И на запад се открива поглед към Fox River, ако я видите. Ето тук е на изток. Я прииждат като турски пълчища на шипка. И идваме в Дънди. Преминахме през Сис Дънди и идваме на 68-цата. Правиме десен завой. Само че тук трябва да вземе кафе, защото аз заспах. Да. Из Дънди имат най-отрепаната водоноска от всичките. Тая ръждива и тя нямат пари да си я поедисат дори. Явно кметовете участват в схеми. Я тук в индустриалния Прери Лейк бизнес парк. Къв бизнес, оно е складове, камиони. Само камиони да искат. Само камиони да искат. Трейлери, ремаркета, да. И сега тук пак е един, не е толкова гюмезарски, нова е сградата, ама док е, както му казват товаришите американци, квирки, ето TLK Industries, десен завой тук е. FedEx, а сега ще биеме FedEx. Они от улия дена биеме UPS, а FedEx.
А, бега, бега, веднага. А, прави место тук на дедот. Property of TLK. Ето боса на тази фабрика си има recreational vehicle, цел автобус. Обаче си го е купил, еди каза идеята, ама ходи ли на почивка, не знаем. А ето това тук е едно много важно плато. Плато. Вижте тук. А ето тук е моя док. Аз трябва да хода на него. Евентуално, ако мога да паркирам, разбира се. Сега от Изданди по този хубав път 68 номер, където да дойдеш, па да фърлиш камиона, па да яхнеш мотора и да се возиш, да се возиш. Така, сега ще стигне по някое време до 59-ката. Защото аз не съм толкова, как се казва, търпелив да се връщам обратно на 25-ката, па да ходя да хващам 90-ката. Аз мога да хвана 90-ката и от 59-ката. Така че важното е да знаеш откъде да минеш. Е, сега някой глупак си свърлил буклука тук на пътя. Дали е много красиво така? А нагоре, а надолу, а нагоре, а надолу. Както си карат тук по Алгонкви, защото 62-68 събраха, идвате на Розел. Дясно е Сент Майкъл Семетъри. Тук ако имам късмет, тук ще ме погребат. Не бе, майтапе се, това е католическо гробище. Всичко вижте подредено, чисто постригано, но да не идвате тук в ляво, е тук е Харпър Коледж. Тук се са колеж, тук няма университети. Какво си завършил коледж? Ами колеж е нещо като техникум, като гимназия с определено направление. Коледж, голяма работа. Ето и Сан Майкълс да Архангел Семетери. Така, и така продължавате. Вървите, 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 вървите и по едно време ще стигнете някъде. Нашата мала, бе. Ето бе, AID. Ха! Вижте, тук е изникнал нов склад. Това го нямаше. Не, ще падна. Значи, не минеш от некъде 2-3 месеца и хоп! Склад. Квентин. Надолу е Шелбърг. Не, не, направо велики са. А тук е Nation Pizza and Foods. Е, тук Адриано караше трейлер един. Не трейлер, един камион. А сега други карат. Адриано си е в България. Да, е по-огромно и сега ще се качиме на 90-ката и... Ама хич не ми се ходи из тия трафици по 90-ките. Но сега е 10-16, трафика може да е намалял. Ще видим, ще излезем някъде на Кимбъл, там на Белмонт, там на Елстън. И по някакъв начин ще стигнем до града.
Е, това са чисто нови блокове. Ей, тия са нови от 2 години, най-ново. Ето ви Plum Grove. Plum Grove обаче надолу завършва сляпо. Моторола в дясно. А тук в ляво International Village. Е, сега минаваме от северната страна на то Цюрих. Ей, това са нови блокове. Нордгейт от Веридиан. Ами хората непрекъснато се заселват, бе. И пристигаме на Мичъм Роуд. По Мичъм Роуд може да идете долу на най-големия мол. Не! Я гледайте тук, не мога да бъде. Ах! Не! Всичко сравниха с земята и тук ще правят нещо. Сигурно някакъв мол ще правят, ама долу има мол. Не. Ето ви долу, виждате ли в далечината Цюрих Иншуранс? Вижте каква хубава сграда има. Има, защото грабят яко пари от народонаселението. Каква работа. Седоаров. Неочаквано добра комбинация. Много обичам да ми се правят и тея с колите, и тея с камионите на състезатели. Да, ама те не знаят, че аз съм си унаща мала. Лачаранга! Да, Ел Параизо. Ето ви 53-ката. Вижте отгоре табелата. Ето го като с мотора от 53, тук му давам мръст на газ и става ехо. Обаче като караш бързо е тук, пък чакат другарите ето тук. Точно ето тук. И какво става? Пак сме на pole position. Rolling Meadows Police Department. Тук сега ще видите новата сграда. Rolling Meadows. И тия са ми врагове. И те ме арестуваха. Ама аз живея на границата на Rolling Meadows и Arlington Heights. От едната страна в Rolling Meadows, от едната страна на улицата има цел комплекс само мексиканци. От другата страна Източна Европа и тук там е някой американец. И сега разбрахте ли какво стана? Пак сме първенци. Ей, той е нов хотел. A Loft. A Loft. А сега ще видите на Rolling Meadows как се казва, употребяват се финансови средства. Ето, това е Fire Station. Вижте, това е чисто нова. Да. Е, тук как се напих веднъж. Ламираж, няма забравя това. Празнувахме на един мой приятел 50 годишни, нали беше? 55 ли беше? Мале, чудо невиждано. Чудо невиждано. Много яко се напих. Значи било е 2005 година, може би. Точно така, 2005. Още живеех в града. И... Абе, айде да не ви разправям, че достатъчно се излагам. Е, това е Rolling Meadows. Е, тук след тази улица започва Arlington Heights. Тук е на Шела, моите хора. Тук е Артуро и Рамиро работят на тази бензиностанция. Тук с мексиканците сме първи приятели. Е, от тук като фанете нагоре и отивате у нас на гости. Ако съм там, бе. Ако е само жена ми, не. Давам ви конкретна такова, как се казва, посока на къде да вървите. Ако сте поканен и сте в добри намерения, добре дошли. Обаче, ако сте сложи намерения, тогава имате две опции. Едната опция да викате полицията, другата опция да викате бърза помощ. Да, Purple Rose Florist. И пре. Страшно име. Лилавата роза. Цветар. Е, сега ще пресечеме 58-ми State Road, или това е Golf.
И ето те тук, полицая ме гони, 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 но той не ме гони, кара след мене, да? И пресичам, сега ще видите доказателство, 45 мили в час, тук е 35. Ето ги имам двама врагове, големи капутени са в Тимобил. Така, минавате Голф, тук е 45, ето вижте табелата, 45. И полицая ме гони, гони, горе, кара след мене и ме спира тук до сториджа. Това го имам на видео. Миналата година преди отпуската. Ето точно тук Safeguard Storage. Ето тук ме спира и започва да ме дарува. Демек да ми дава подаръци. И ми пише 50 и как беше? 54 мили при 35. 19 мили отгоре. Обаче тук е 45 и те са само 9 мили отгоре. Но както и да е, завършихме, защото аз си отидох отпуска и завършихме безславното раздаване на 830 или 850 долара адвокати и съдилища. И аз като не присъствах и те си правят каквото си искат. Но нищо. Ден Каули ми спаси пак книжката. Да си минаваме по нашата мала, бе. Арлингтън Хайтс Роуд. Не, аз тук миналата събота одих сам с клуба, но сега пак трябва да хода. Ама няма да хода, защото трябва да хода на 90-ката. Ай, стига съм се размотавал. Не, аз мога и от тук да мина. Ето бе сградата на ъгъла тук, където я разрушиха. Без нея е толкова пусто. Направо невероятна пустота. Какво ще измислят сега да строят, не знаеме. Ето тук е Шела, тук е Бипито, тук има хубава автомивка и нафтата е ефтина, 3,79. Значи тук, щом е 3,79, долу на гълф трябва да е 3,59. Ама аз нафта като зареда 3 седмици кара нафтовата печка. А иначе бензинката всека седмица 70 долара, 70 долара минимум. Ама нищо, возите се, ето той е нашенец с този камион. Джулиан ли беше? Юлиан ли беше? Как беше? Някакъв такъв. Ето тук ми липсва тази сграда, толкова много не мога си представите. Ще правят нещо, но какво ще бъде, не знаеме още. Тук сутрин колко често минавам на червено. Вече някой път е там, където е белата кола, с път другарите полицаи. И ако и на кеф тръгват, те гонят. Така, следващия квартал е Елгров Вилич, където живее Херингът. И той ми е на път. Е, от тук минавам всяка сутрин да го вземам. Викам, ей, спестил съм ти от бензини и от разходки 1200 долара за това време. Не, той черпавам, купувам и от време на време уиски, много е такъв. Ама аз го базикам и като жена ми казва, не те ли е срам? Ама викам, аз си правя майтап, бе. Абе, тя казва, майтап, майтап, ама не дей. Викам, няма му нищо, Херингът е издръжлив. Айде сега по 90-ката до Кимбъл. Ще видя какво е, как е трафика, може и да не издържа много дълго. Следващия изход е Елмхърст, след Елмхърст, коя? Няма друг изход. Скоро ще има на 4, не скоро, след 1-2 години може би. Като направят връзката с 4390 с 90 зад летището. Минути до 294. Значи направете сметка, 6 минути с камиона, аз го взимам с мерца за 3 минути. Не, 5 минути.
доста работа. Тук излизам, като съм сам, карам до тук, излизам на Елхърс и надолу отивам от западната страна на летището. Иначе като взема херингата, е, надолу из тия сукаци трябва да върва там. Така, Октън стрит, ето отдолу е Октън. Ето ви Хигинс, който е тук. Ето там е Секретария в Стейт, ето тук е украинска компания за ремонт. Един път дойдох в Секретария в Стейт с камиона и дойдох тук и им говоря на руски. Викам, дайте тук за 20 минути да остава това. Да си остава камиона. Леле, като ме чуха, не ми дадоха. Украинците. Викат, тъй враг. Викам, добре. Я враг. Не казаха такова нещо, но по отношението ми стана ясно, че така, който не владее украинска ямова, не може да се разбере с тях. Трябва да говориш на украински. Ето 3,5 мили долу. Това кога ще го отворят? Е, това като отворят 490-ката, е тук са подготвили. Седуаров, е тук в ляво, след известно време, като минете е тия там отсреща наблизи или мостове, както искате ги наричите, е тук беше бившия О'Хера Оазис, е горе където са паркирани трейлерите, а е това е връзката на татък тия, е това дето го правят, това е връзката с 490-ката бъдеща. След като минете тук, тук никой не се движи, тук това е затворено, е тия и двата надлеза. В ляво ще видите Allstate Arena, след като минете под Ли Хигинс, Туи. Те върват вече заедно. Е, не много заедно, пресичат се Ли и тия, пък Хигинс и Туи тръгват заедно. Time to downtown 43 минути. Не. За 10-15 мили. А през 290-ката е 15 минути. Еми, да идеме на 290-ката тогава. Ето ви отдолу Хигинс. Е, това е Волф. Ето, тук е Волф. Тук отидате DHL. Надолу. Седуаро, 4 минути разкази, свободни картинки. Свободен разказ по картинка. Така беше. Едно време. Ето ви тия чел тук. В дясно северната страна. Колкото повече отивате към Мичиганското езеро, започват да се образуват облаци. Защо? Защото слънцето грее, напича повърхността на езерото и се изпарява вода, която образува купеста облачност на този район. Зимата като е по-студено, пак така и се получава така наречения Lake Snow Effect. Е това е Ли тук отгоре, е това е Allstate Arena. Там съм ходил на концерт на Елвис Турнер, на Тина Търнер. И сега тук вече следва 294-ката, изходите за на юг, за на север, ние стоиме и се държиме в ляво. Ето тук съм минавал 13 години подред. Изхода за 190-ката, най-късата магистрала, която води до летище О'Хера, ОРД. И ние обаче трябва да се преместиме леко в ляво, защото тук, може и тук да остана. Ето изхода за Уисконсин на север, Индиана на юг и за О'Херата 190. Ето тук по този надлез ли е мост, много обичах да се
много обичам да се състезавам, да. Особено с ML-а, 5 литра, 310 коня. 8 Макус. Охто. На гръцки 8. Охто беше. 9 Енея. 9. Сега какво превключвам на гръцки, аз не знам, де. Ето сега тук ви взимат кожата и следващия изход е Къмберланд. Къмберланд Авеню. Тук преди ставаха големи стълпотворения, обаче сега вече направиха за Къмберланд единствено от тук мога да излезеш. От тук ще направиш нарушение, тук ви взимат кожата. Е това отгоре 190-ката, тук ако не знаете, е това е 190, тя започва от тук и свършва на летището. На Къмберланд не мога да идете от тук, защото тук от летището ставаха страшни задръствания. Това е тук от 3-4 години го направих. И ето тук в тази сграда, където пише Валспар, тук е ръководителя на движението. Ето тук офисите гледат към... Сега ще подадеме сигнал, че минаваме, ама човека го нема. Пилота е заминал. О'Хара Плаза. Чикаго Луп, Кенеди Експресуей, Къмберланд. Само че няма... Само на север мога да излезем на Къмберланд. Ето тук е метрата, CTA, Chicago Transition Authorities. Харлем е следващата, ето я. След това Остин, след това Лоренс, след това Монтрос, след това... Коя беше? Съса беше, ама забравих. И след това е Кимбъл. Караш много бързо и те гепат и гъбам. Казваш, се развърва с трафика. Бе, нищо са. Дай да ти дадем един акт. И тук вече сега Кучкенсен. Спирате, спирате. Ето ви ява влакчето, бе. Това отива в даун-даун. От летището. Вижте, тук има завой с обратен наклон. Че се обърне влак. Наклонен. Е, това е вече 90-ката, истинската, Трисинджира Роби. А това тук е изхода за Харлем, Гарлем Авеню. Руснаците не викат. Как имаше едно време, когато изучавахме руски и те нали казват нямат Х. Не, имат Х, ама... Хитлер имаше едно Йоско ме учеше. Той, неговата жена беше в руската гимназия и той така казваше. Йоско от Варна. И имаше такава, как се казваше, не поговорка ми нещо, такъв израз. Хитлер сказал Гимлеру, демек Хитлер казал на Химлер. Хитлер сказал Гимлеру. Гимлер, тъй гуй! Е, Боже Господи. Ето бе, Остин бе, аз ви казвам. Само, че преди това е Нейгъл. Нищо. Пак уцелихме едната от двете улици. Slow traffic. Be prepared to stop. Еми, аз съм припер, бе. Само ми дайте, ако трябва да дръпнем на шолдъра. Да спиме. Ето бе, с 4-5 мили в час се движиш в трафика преди Джеферсън парк. Спри, тръгни, спри, тръгни. Ей, влакчето, мине, не мине, ще го ни изпревари. Това е хитрец от Флорида.
утре посрещане ще има на летището. Трябва хода да прибирам пилота. Ето обслужва влакчето, метра. Лоренс Авеню, ви съветвам да не излизате. Всички мостове, надлези, подлези са 12-8-13. Ни наляво, ни надясно. Не, мога да излезете и да завиете наляво и да стигнете до Пуласки. И оттам надолу до Ирвин Парк Роуд. Обаче... казва се на руски нерватрёп. Ето бе влакчето, вижте как върви наклонено. Тия сега ги извозват към летището. Нерватрёп на руски значи да си късаш нервите. Чарджер, господин Чарджер. Какъв е този, бе? Я да го видим. Аха. А, не, Ерте. И той е от Мисисипи. Какво прави той Мисисипи? Какъв? Ето така е тук. Повече няма какво да ви пълна главите с трафици. Ето тук по-надолу се събират 90 и 94. Това е Форест Парк, спирката Джеферсън Парк. Казах ли ви аз? Преди ви говорих за Джеферсън. Ето ви Джеферсън Парк. Да. И тук не ходете. Да ви кажа пък аз. Експрес линията е затворена, всичко бяга в дясно. Лоренс, мога да излезете и след това да вървите наляво. Но ясно не можете да вървите. Нещо ми звъни таблета, нещо са изпратили за пикап. Аре бе, Седуаро бе, дайте бе, мръднете бе. Стана 11 часа на обяд, без малко. 253. Е, сега това е много модерен този свят. Този цвят свят. Еми, ще караме полеки и това е. Тези в дясно идват от 94-ката и сега тук се съединяват и започват да вървят заедно 90-94 до 63-та улица, където 90-ка да се отделя и заминава като Чикаго Скайвей. Този неправилно преминава в моето платно, има непрекъсната бяла линия. Да, в нарушение. Е, тук вече може да премине. Но и аз такива неща правя, другари, не се притесняйте. Така, тук е на Ирвин Парк, не мога да вървите. И ще ви кажа защо. Защото на изток е 13.05 и няма гаранция дали няма да си отворите трейлера. А след една миля и половина е Кимбъл. А Кимбъл там ще излезе, за да слезе на Белмонт. Опции много. Само да ги знаете, разбира се. Е, на Адисън мога да излеза също. Даже е, сега ще излеза на Адисън, да ви кажа. А не на Кимбъл. През Белмонт, а на Адисън и оттам ще излеза на Елстън. Защото ако излезете на Кимбъл, слизате на Белмонт, карате на изток и пак отивате на Елстън. Само, че правите едни чупки. А тук Адисън, Елстън, дясно и все направо.
и дори е по-скоро, е една миля. Е, в далечината се вижда даунтаун. Ама е още много далече. А, ето ви, сега ще излезем на Адисън. Тук беше затворено преди 1-2 месеца. Тук тя платна, сега всичко понаправиха тук. Да ме замазаха и сега ги отвориха. Обаче аз получих вече ортикария от каране по тази 90-ка, 90-94. Затова тук благоразумно ще напусна. Да. Тук може и на изток и на запад се върви. Имаше едни стари дървета, изкорениха ги, насадиха нови. И ето така. Този е проверен. 13,6. Минаваш. Ама много бавно върви. Тя е 13,6. Така, ади се не. Ага. И въобще специалист от Сицилия. Имаше един такъв игрален филм с Ален Делон, с Жан Пол Белмондо. Казваше се специалист от Сицилия. Значи бил съм сигурно на 20 години, като съм гледал, и 21-2. Ето това е служител на CTA. Chicago Transition Authority. Взима заплата, осигурен е той, семейството му не плаща за осигуровки и заплата. А ние хем плащаме данъци, защото не сме Юнион профсъюз, хем плащаме данъци, хем плащаме за страховки, осигуровки всяка седмица. Ето това е Адисън. Аз поне 2-3 пъти да съм минавал. Имам някъде, имам видеоклипове на запад от 90-94. И аз съм тук да видим къде беше Елстън. Елстън. Кимбъл, ето ви Кимбъл. Поне ако тръгаме надолу, ще стигнем къде? Ще стигнем на Белмонт. Защото Адисън и Белмонт вървят успоредно. Ние не ще, не. Тук се минава, Кимбъл върви. Добре, Портилос, тук е яко насекъде баят. Доста такива. Доста Портилоси отвориха на всеки ъгъл. Както каза се Чичко, ценката вика. Ей, Мишка, я тук да купим едно место на ъгъла. На ъгъла, аре какъв, давай бе. Да купим едно место и после ще дойде Walgreens и ще ни даде чисто ново Subaru. Бре, право на тази говорка. И какво става тук в далечината? Не в далечината, тук след камерите. Виждате ли ги камерите? Тия тук ви правят снимки. Това са така наречените Red Light Cameras. Така, червена светлина камери. И при тях няма доказване на кой е карал, само 120 кинта е глобата. И ги дават на собственика на колата, защото ти снимат номерата. Така. И какво виждате тук? Елстън. Дойдете на Елстън, правите един десен завой. Ама тук, като го направите десния завой, гледате да не се качите на тротоарина. Вие се качвате, но умерено, не взимате стълба с вас. Кедзи, тя върви на юг, не на страшно. Кедзи е проходима. И сега вече по Елстън може да идете в Долар 3, може да идете където пожелаете. Тук някой се мести и сме докарвали багажите, сме докарвали.
аз ако взема да се места, пуши време, по-добре да не се места, нали? По-добре. И тук къде ще идеме? На Елстън. 25-55 пуканките карат едно време, които заминаха чак в Аврора на Liberty Street. И имам хора, които внимателно гледат. Не знам, Владимир Димитров ли беше, Сотиров ли беше, бех задал този въпрос и те отговориха. Трябва да прегледам аз коментарите, които не са много, защото моите зрители, те мислят, че аз имам такива способности на Джуна, на Баба Ванга, да пишат нещо, да разбирам какво мислят. И там ще има уиски, черпавка. Обещанието, вика, обаче свинкса, вика, обещанието не е като завещанието. И затова така лесно обещава, но никога не изпълнява. За разлика от мен, аз обещавам и се изпълнявам обещанието. Е, може и в занижени количества, но изпълнявам. Изпълнявам ги. Е, гледайте, бе! Не мога да бъде, бе! Кога бях тук, е, тия сгради, тук всичко бутнаха. Ще правят кооперация, майка. Няма, бе, такова нещо няма, такова строителство. И къде дойдохме? Western Diversity. Western и той върви. Western върви. Няма страшно. Е, Дейман, най-накрая. Ето ви червения мост от северната страна. Кво е Коското? Кво е там? Моята врагиня. Обратната страна на Луната. Не, тя е от Розали Андино. Пуерториканката, която казва, теб май те е страх да ме наречеш, че съм лесбийка, казва, аз имам жена. Вика, добре, а какво има? Имаш ли нещо между краката? И тогава тия тето, имаш един черен, вика, гледат, помрачаващо. И Розали Андино, както ми беше врагиня, стана ми врагиня на втора степен. Елстън следващата, там след надлеза на БДЖ-то, следващата е какво? Еми Ашлан. Тук целият двор почиват тия, как се казват, гуарусите и чайките. Грейнджер, тая яка фирма за такива инструменти, като Harbor Tool, само че са по-скъпи. Невръстна майка с дете се разхожда. И така, сега ще минем и по Крайония, дето са новите емигранти, там където им дават помощи и после с тия помощи върват по светофарите и ги продават. А ето тук, ако искате, може да завиете надясно. Аз обаче не искам. Наближаваме финалната права. Какво виждате? Надясно 12:10. Не може. Направо 13:06. Може. Ето бе, караенете. Мама му стара, тия кучета ги разхождат навсякъде. Освен, че са производители на различни неща, имат голямо количество кучета. Вижте, горета белата показва 13.6, тук 13.8. Е, сипи метал се, тук гледайте са то с BMW-то, баламурния. Да го ударите с удоволствие, ама BMW, немска машина, снисходителни сме. Плюс това, един пернишки приятел има BMW, така че от уважение към него, въпреки той ми каза това за BMW, бай Мерцедес, век кешмисли.
Той ми го каза тая поговорка, сентенция. БМВ какво означава? Байериш е моторен верке и той вика, не вика, докторе, това се означава Бай Мерцедес век кешмисен. Демек всичко, което остане от производството на БМВ, го ползват за фаза. Производството на Мерцедес го използват за производството на БМВ. И се пази така с дядо си и той. Пожарна команда! Къде е? Норд Бранч Ливър. Той е ходил да зарежда. Ето Соледан, Мортън Саут. Едно време солта е имала цена на златото, особено розовата, която се добива в Хималаите, в Индия и в Пакистан. Розова сол. Гледах един документален филм. Тук продават я за 10-11 долара една мелничка. Там това сигурно толкова взима за цял месец пари. Salt Shed. БДЖ неохраняемо. Ни лампи, ни нищо. А ето, уважаемите нови, това е Соледар и украинското знаме, тук превзели са. Ето тук си седат те и си взимат помощите. Непрекъснато и постоянно. Направо с куфарите са дошли, бе. От границата тук. И тук виждате Lexus Magrat, Honda Magrat, Acura Magrat, Division, ляво през дантеления мост и отивате къде е? В Guardian. Правилно ли ви докарах, уважаеми зрители? Опасни обяснения. А сега тук да видим как ще вземем левия завод. Ето това е амазонска електричка. Той е електрически. Тук в града да изкарат 60-100 мили, това е за днес. Така, ние решаваме да правим ляв завой. Внедряваме се на дантеления мост, който преди известно време тези тук, как се казва, не платина, ами бяха сменени мрежи. След което след Маград Лексус правим десни завои. И отиваме къде? На Норд Бранч. След Фил Стейшн 010, където пълнат всички. Кметство, пожарна, полиция, ПКС. Правите един десен завой, ония го плащате с Лексуса. Тук е, вижте, едно е малко камионче с рампичка 11 T-Force UPS бивши. Купиха ги една канадци, един канадски консорциум. И ето полициотите, тук си зареждат. Няма как, не се плаши. И сега как неподходящо е спрял тоя, как да не му таковаш на таковата, а? Аре, изчезни. Ето тук колегата на Петко Луга, много як GLE. Хубав Мерседес, хубав. И сега почвате да пеете назад-назад Моне Калин. Интересни маневри се оказа, че вратите им не работят. И сега само първа врата работи и сега тъкмо ония дръпне и сега аз трябва да паркирам тук. Назад, назад, Моме Калино, немой подир мене да обиш, че пред мене има гора висока, немой сестро да я преминеш. Бачи вижте, само по една маневра. И то преди се премести там, иначе пак повкарваха, ама
трудно, но той няма право да паркира там. Я тук гледайте го. Искаш и нещо да хапнеш, а? He know, I give him food every time he comes up. He's a goose. Гъсок или гъск. Гъска трябва да е. Okay, take your time. Lunch is lunch, very important. Е, сега ще ти дадеме, бе. Сега ще ти дадеме. Гъска ли си, патица ли си? Гъска. Те затова тук го наричат Goose Island. И аз сега да извадим от запасите. Хапаш, а? Нямаш зъби. Още искаш ли? Няма вече. И аз трябва да ям. Ето ви, уважаеми другари, помните ли последния път стълба беше строшен на земята, нямаше го. Сега ториха нов и веднага са го оцелили. Тук няма пропуск. Обаче те не знаят, че аз знам откъде да паркирам. Този е служител на Lexus, обаче как си гледа от телефона, ще се бутне в моя камион. За то ще бутне в Аудито. Гледайте какво става. CTA. Тапаци на рояци. Гледайте, ще падна от смях. Вижте ги къде. Ще се бутнат един друг. Кукурук. Ето, то с Аудито нервен. Абе, некво келеменце. Ама следва му бършат ваша мара да му паднат гащите. Висях на Guardian, направих деливарито от East Dundee. Висях тук, дадоха ми един пикап нагоре тук на Fullerton и на Western. Не на Fullerton, на Foster и на Western. След това ми дадоха обратно пикап тук на Guardian. Висях, стана часа 2:30. Пратих му на Джо Босио един SMS, че съм готов да се прибирам. И той вика, аз сега ти пратих нов пикап. Добре, че ми е на път. Точно по Division, накрая, преди Сисеро. Ето го тук. Division, сега си хващам Division. И се по нея до Сисеро. Е тук в Сисеро. На Сисеро е тук, има една фабрика, която се казва Ribbon Webbing. A knowledge. 5 палета за кунен нагел. Тръгваме. Айде, готов си. Нарушиха ми сладката дрявка. Толкова 15-20 минути и малко повече. Това да надее за последно днеска. Ще падна от седалката. Е, вижте го какво кара Енрикето. Той е мой човек. Тук идвам, само му се обаждам, имам от телефона и му казвам, колко такова имаш, колко ордера за мене. 3 ли са? И той вика да. И казвам, натовари ордера за 12. Най-отзад, другите няма значение. По 2 палета отпред на носа. Няма ядове, обаче Енрикето мъска вафли като заек моркови, така че... Ама те хората тръгнаха си вече от работа и пощава се пълни трафика.